Леле, виждаш ли го този поглед? Колко е изящен. Ама тази ли? Ама сигурна ли си, че за тази говориш? Стой и слушай сега. Peugeot 208 GT Electric. 136 конски сили, LED фарове, 3D екран и куп асистенти, които ти помагат. Ако си свикнал колата да бучи, тук ще се обърнеш назад и ще се чудиш, аз запалих ли я изобщо? Толкова е тиха, че ако не внимаваш, може да я подкараш и дори да не разбереш. Безключово палене, климатроник, Android Auto и Apple CarPlay. Автоматична скоростна кутия. 45 кВт батерия и пробег от 320 км е супер комфортна и много икономична. А освен стил и технологии, Peugeot E208 е и практична. Багажникът от 311 литра е перфектен както за ежедневието, така и за дълъг път. Има и възможност за зареждане на DC станции с скорост от 100 кВт. Или с други думи казано, можеш да заредиш автомобила от 10 до 80% за 30 минути. А ти помниш ли какво стана, когато съобщиха повишаването на цените по бензиностанциите? Косачката никога не е изглеждала толкова добре, колкото Peugeot E208 GT. А ти би ли го пробвал? А ако се чудиш къде да заредиш своя електромобил, виж видеото в коментарите.